Giovanni TV. Чудесно синя святи дух, промени не самен ту. Жив да пани святу синян, бут плачо, тай верно. Моли на вду де вламе, утре мовило. И торо на щите живина. Чудесно синян святи дух, промени не самен ту, жив до пани, свято синян, утлачо, тъй верно, моли на вту, де вламе, утре, мовило, виторо на щите живина. Поклони на мантуке, бари слава туке, святи дух. Поклони на мантуке, бари слава туке да, бут нежното синя Исусе. Ако ту на синян духовно камера, ме якя ту потрес духовно тедикав, ме кана ту потрес торо слово сте яшуна, би торо на щите живина. Поклони на мантуке, бари слава туке да, от нежното синя святи дух. Поклони на мантуке, бари слава туке да, от нежното синя Исусе. Поклони на мантуке, бари слава туке да, святи дух. Поклони на мантуке, бари слава туке. Исуса Христа. Днес е благоприятен ден, прекрасен ден и най-вече мнозина ангели се радват в небето заедно с нас. Защо се радват? Защото всяка майка и баща се ражда, когато получават дарът от Господа и когато има дете, нали? И така този ден небето се радва, защото днес се раждат синове и дъщери в името на Господ Исус Христос. Днес е денят, който вие ще включите
договор с Господа Исуса Христа, че животът ви ще бъде предаден в ръцете на Господа Исуса Христа. И от този ден вие няма да живеете, но Христос ще живее в сърцата и в душите ви. Защото някога сте били сами, някога сте били забравени, но от този ден животът ви се променя, защото Бог ще се грижи за вас и вие ставате синове и дъщери на Господ Исус Христос. И в Римляни 6 глава от 3, 4 и 11 стихове ни насърчава Божието Слово и казва така: Или не знаете, че ние всички, които се кръстихме да участваме Исуса Христа, в Исуса Христа, кръстихме се да участваме в смъртта Му, затова чрез кръщението ние се погребвахме с Него да участваме в смъртта, тъй, щото като както Христос биде възкресен от мъртвите чрез славата на Отца, така и ние да ходим в нов живот и казваме Амин. Амин. Някога правихте беззакония и грехове. Някога бяхте мъртви в вашите престъпления и грехът беше залепен в живота ви. Но днес, този ден, вие възкръсвате не буквално, възкръсвате в мислите ви, в сърцата ви, ще мислите различно и Божия Дух ще ви води, защото някога не сте мислили за добър живот и не сте мислили за Небесното Царство, но днес сте слезе огъня на Святи Дух върху вас и ще ви възкраси в името на Господа Исуса Христа. Още Божието Слово ни насърчава в Колосияни 2 глава 12 стих. Погребани с Него в кръщение, в което бидохме и възкресени с Него чрез вяра в действие на Бога, който го възкраси от мъртвите, отново казваме Амин. И този ден вие ще дадете обещание не само пред нас, но пред много ангели и най-вече пред Господа, че животът ти ще бъде омъртвен, а ще възкръсне Христос във вашия ежедневен живот. Амин! Нека се молиме всички заедно, брат Исус, брат Божидар, ще се моля за всички вас и Господ да изпълни живота ти. Амин! Отче Влади, този обеден час, отново ние те благодарим на първо място и си благодарим. Този обеден час, отново ние те благодарим, че ти си Бог, който чуваш и който обичаш за святи. Тази вечер, твоето писание казва Боже святи, че каквото правим, да поправим всичко в твоето славно, достойно ти на Боже святи. Сега сутрин сме тук дошли и така. Казва ми Твоята слава и Твоята величие, Боже святи. За нас е тая сутрин чест и привилегия, Боже святи. Особено ние, тези хора, които ще чуват Боже святи, които ще вземат пълно крещение, Боже святи. Ние вярваме в Тебе, че Ти си Бог, който ще продължаваш да се грижи за тях и те сутрин, Боже святи. Сега сутрин, Боже, ние Ти моля. Когато влизайки в тя вода, ние вярвайки, че преди нас ти ще влезеш със своето присъствие и със своя дух, Боже святи. Искаме духът, който е в нас, Боже святи, духът на истината Божия, да лееш твоите дарби на моите братя и на моите сестри, Боже святи. Нека да бъде твоята слава, а наша радост Божия. Амин. Господи, в този ден издигаме глас към Тебе, Татко Небесен Баща, и на първо място Ти благодарим, че Ти даде този ден, Господи Исусе Христе, за да може да хвалим и величаем Твоето име, Боже мой. Тези души, Господи Исусе Христе, сега когато влизат Татко Небесен Баща във водата, Господи, който ни символизира, Боже, че когато човек, Господи, се потапя, Той, Господи, остава старото естество и умира, Боже. А човекът, когато се изважда от водата, Господи Исусе Христе, Той възкръсява Татко Небесен Баща и има живот в Него, Боже. Моля Те, Господи, да отвориш небето, както си отворил небето за Исус Христос и изпрати гълъбът върху Него, Боже мой. Ние Те молим, когато отвориш небето, Боже, да спращаш сила във всеки един, който, Господе, ще се кръсти, Татко Небесен Баща, Исусе, в Твоето име. Ние знаем, че има два начина, Боже,
човек да се потапя и да се кръщава, Господи. Единият начин да повярва, Господи, а другият начин да се покаява, Господи. Нашите сестри и братя това са го направили, Боже. И предаваме от тука, Боже, живота им в Твоите ръце, Боже. Ние вярваме, че ще ги използваш, Боже, за съдове полезни за Тебе, да Ти служат до края на дните, Господи Исусе. Предаваме служението, това, което ще направим, Боже, за Твоята прослава, Боже. И хвала и почет, Господи, благослови винаги пастират ни и винаги бъди с Него и дай му сили и търпение и мъдрост, Боже. Благослови цялото ни служение, Господи. Поклон и величие на Тебе. Амин, Господи. Амин, Исусе. Отрухло се деблеско и тела майло. Odruko sebe vesko mira vela maro traju. Odruko sebe vesko la tela male orga. Aleluja! Ameriki da se deve, Ameriki da se dade, Ameriki da sveti duše, tela opramade. Ameriki da se dele, Ameriki da se rade, Ameriki da sveti duše, tela opravane. Šaj da la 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 la. Обещаваш ли вече от този ден ти да умреш за себе си и да възкръсиш Христос в живота ти? Ние те кръщаваме в името на Отца и Сина и Святия Дух. Алелуя! Бог да прави свой брат и ти си Христос!
Айде, брат. Айде, брат. Айде, брат. В трудности, сега ще изкупим от името на Исус Христос. Вярваме в стария човек, стария ти характер, стария ти живота, тук ще ги заробиш. Ние се спокояваме. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Честито, брат, и Господ да те благослови. Сарбата са не са видите, брат. Ето всички, сарбата са не. Амари. Айде, брат! Айде, брат! Господа Бог! Братя и сестрива, Господа, тези, който гледате видео клипа, този човек изпущаваше служението с големи уреди, но Господ го срещна и този ден ние ще го заробиме да възкръсне Христос. Ако изпущаваше църквата, в този ден той ще предаде живота си в ръцете на Господа. Амин! Брат, този ден е много важен за теб и осъзнавай, че от този ден ти правиш договор с Господа, че каквото да правя в живота си, ти ще го следваш. Готов ли си за този живот? Да. Готов ли си да приемеш Христос за личен спасител? Да. Обещаваш ли пред всички нас и пред Господ Исус Христос, че винаги ще следваш Господа до смъртта си и никога няма да се отклоняваш. И ние те кръщаваме в името на Отца и Сина и Святия Дух. Алелуя! Брат Олег, този ден за тебе е честна привилегия, защото тук правиш завет, правиш договор с живия Господ Бог. Исус Христос се радва на своите си ангели, защото тук ще заробиш стария си характер, стария живот и ще приемаш Исус Христос като личен своя спасител и като Бог, Бог на царете. Тази вечер ще приемаш ти Христос в изпитания, в трудности, в беди, в проблеми. По всяко едно време Христос да влезе в твоето сърце, това, което искаш, Бог да превърне според твоята вяра, брат. Ние сега ще спочатваме да Исина и Святия Дух. Честито, честито! Айде, братинка! Алелуя! Айде, брат Васко! Айде, наша брат Васко! Слава на Господа! Амин! Отново се обръщам към онези, които мислят, че алкохолът е техният живот. Отново искам да ви кажа, че нашият брат обичаше музиката, обичаше светският живот повече от всичко, но Господ го срещна и го промени и от днес нататък, брат, обещаваш ли пред Господа и пред нас, че предаваш живота си в ръцете на Господа? Да. Че каквото си върши в света, няма да го вършиш. Обещаваш ли, когато срещнеш трудности и изпитания, няма да се отречеш от Господа? Няма. Ние те кръщаваме в името на Отца и Сина и Святия Дух. Алелуя! Алелуя! Алелуя, брат! Алелуя, брат! Айде, брат, бори се! Алелуя!
Брат Борис, знаете ли, този човек, който вярва в Исус Христос, и този обеден час отново ние се радваме заедно с живия Господ Бог. Защото от тази сутрин Бог гледа, че ние злото правим, всичко го правим в Неговото свято достойно име. Тази обеден час ние ще го покаваме в водата. Брат, обещаваш ли на Исус Христос, че ще го следваш до края на живота си? Изпитанията, които ще дойде в твоя живот, ще ги държиш само с Него. Вярваш ли, че Бог ще ти помогне по всяко едно време в твоя живот? Ние сега ще се покаваме в водата и не бидам да Господ да те благослови! Хайде, пенче! Хайде, останал тук! Кючета обичаше музиката и света, но от днес нататък ние се обръщаме към нея. Сестра, обещаваш ли каквото да се случи в живота ти, животът ти от днес нататък ще предадеш в Господа. Обещаваш ли, че никога повече няма да те съблазнява нито музиката, нито кучета, нито света? Обещаваш ли през всичките дни на живота ти да предаваш живота си в ръцете на Господа? И ние те кръщаваме в името на Отца и Сина и Святия Дух. Алелуя! Ти си Бог! Бог да те благослови! А стара ли не? Алелуя! Този ден е за нас е голям ден, радостен ден, защото тази сутрин Бог се радва за своите ангели, защото ние се радваме заедно с нашите братя и с нашите сестри. Този обеден час, сестра, обещаваш ли пред Господа, че ще го следваш до края на живота ти? Бурите, които ще дойдат върху тебе, трудностите, проблемите, вярвай, че Христос е към тебе. Всеки проблем ще го победиш заедно с Него. Ние сега ще поставяме във водата. Алелуя! Господ Бог да те благослови. Алелуя! Сестра, от този ден обещаваш ли пред Господ Исус Христос и пред нас, че от този ден ти предаваш живота си в ръцете на Господа? Обещаваш ли пред всичките дни на живота ти да бъдеш верна в пътя на Господа? Обещаваш ли, че никога няма да се отречеш от Господа и ще си спомни, че ти си включил договор пред Господа? Ние се кръщаваме в името на Отца и Сина и Святия Дух. Слава на Бога, любезни братя и сестри! Този ден е за нас е чест и радостен ден,
защото в тази сутрин ние се радваме с нашите братя и с нашите си и с нашия Господ Бог. И този ден ние ще поставим нашите прав във водата и заробим стария човек, старите навици и старите характери. Сестра, ти служиш на Господ Бог в изпитания, в трудности, в беди. Ние те поздравяваме. Бог да те благослови, сестра. Сестра, обещаваш ли този ден пред Господа и пред нас, че предаваш живота си в ръцете на Господа? Обещаваш ли, че никога няма да се отречеш от Господа? Обещаваш ли пред Господа и пред нас, че ще вървиш пътя му за така, както и спасе на Господа? Ние обещаваме си, че ще вървиш. И Господ да те благослови. Алилуя! Отново ще кажем слава на Бога! Тази вечер е радостен ден за нас, всеки един от нас, защото моята сестра преди и беше на света, но сега е време да живее за Христос, да преживява всичко за Него. Сестра, обещаваш се с Бога, ти ще го следваш до края на живота ти. От изпитания, от трудности, от беди. Този ден ти правиш договор, правиш съвет за живия си Христо. И ние те поздравяме в името на Христа. Алелуя! Сестра, обещаваш ли пред Господа и пред всички нас, че от днес предаваш живота си в ръцете на Господа? Обещаваш ли, че ще умреш за себе си, за да възкръсне Господ в живота ти? Обещаваш ли и каквото да се случи в живота ти, ти ще бъдеш Христова дъщеря? Ние те кръщаваме в името на Отца и Сина и Святия Дух и Господ Бог да те благослови. Честито, сестра! Алелуя, слава на Бога! Алелуя! Тази днес сутрин за нас е чест и привилегия! Отново ние да бъдем тук в това място! Преди ние да влизаме във водата, преди нас е някой влязъл и ние е очистил цяло вода. Тя сутрин, сестра, това искаме, което приемаш Исус Христос като личен спасител в твоя живот. Обещаваш ли на Исус Христос, че ще го следваш до края на живота ти? Обещаваш ли, че това, което те съблазняваше в света, вече няма ти съблазява? Обещаваш ли ти, че Христос, че ще го приемаш, ще подичаш своя спасител от днеска? Ние ще поздравяме сега в бъдеще. Господ Бог да благослови всички, които получи се новия. Господ да бъде винаги всякога и вие да бъдете с Господ Исус Христос. Thank you.
Извинявам.